да бъдем името Ти, Господи Исусе Христе, събрали сме в Твоето свято име. Благодарим Ти за тази хубава зала. Благослови тия хора, които отвориха врата. И заобилно ги благослови тех и домовете им и родовете им, благослови Господи. Моля Те, Боже, помогни ни, живееме с благодарни сърца, защото Ти се грижи за всичко. Грижи се за храната ни, за водата ни, за въздуха ни, за топлата ни вода, за тока, за всичко, за светлината, за всичко се грижиш, благодарим и Ти, Господи. Сега Те молим да погледнеш милостиво към нас, да погледнеш милостиво и към този човек, който е в кома вече 29-ти ден. Дай истинско спасително покаяние на неговите роднини, защото знаеме от опит как брат Стефан се покая изгоре книгите на Дан Браун и същия ден го извикаха от Пирогов и му казаха: Синът ти дойде на себе ти, той беше до 39 дена. Така и той човек, родителите да се покаят, ако имат богохулна, атеистична, или са се заквасили с друга сатанинска литература или учение, да се покаят, за да дойдат освежителни времена и за техния син, и за техния роднина. Молим Те за ония, които са в по-тежко състояние, молим Те за сестра Розалия, и за Криси, Господи, развържи от тия бесове. Милост за всички, които са на болнични легла. Увеличават се и цяла България. Децата са болни, старите са болни. Благодарим Ти, Господи, и за това предаване по канал 1 всяка събота от 14 часа. Религията днес. Благодарим Ти. Днеска говореше епископ. Епископ ли е митрополития, да не сгреша, от Варна, за това, че България загива по причина на родителите. Запомнете, това е неговото мнение. Децата са в ужасно състояние. Във Варна се самоубиват по 200 души младежи всяка година. И причината са родителите. Немърливо отношение към децата. Да са добре, да си имат всички условия. Извинявайте, че прекъснах молитвата, но това е истината. И той казва човека. Ония родители, които започнаха да водят децата си още от кръщене и ги носиха децата им в храма. Ония родители, които ги оставиха на така на произвола на съдбата, едни отидаха при наркотиците, другите скачат, нали, той не го каза, ама аз знам, около 200 души, годишно скачат от Аспаруховия мост и се самоубиват. Стига до самоубийство. Водете децата си на църква. Та 50-та ли ще бъде, баптистка ли, православна ли, католическа ли, водете ги при Исус. Господи, прости ми, че се разгневи за това, че българските деца загиват, че българските младежи загиват. Но Ти благодарим за управниците. Благодарим Ти за тези управници, които позволиха всяка събота от националната телевизия да има предаване религията днес. Благослови водещите на тая религия, благослови тия, които митрополити и епископи, които излизат да говорят и да предупреждават нашия народ. Благодарим Ти, Господи, молим Ти да ни ръководи сега в това събрание, Душе Святи, молим Ти за този човек, който е на смъртен удар. 29 дена е в безсъзнание. Молим Ти, Господи, дай спасително покаяние на родители, да изповядат гнусните си грехове и да не се правят на светци, но да изповядат греховете, Ти си готов да ги изцелиш и да ги благословиш. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, благослови ни, помилвай ни с нас, в нас, при нас остани, Душе Святи, и ръководи, молиме Ти, това събрание. Слава да бъде на името Ти. Поклон на святото Ти име. Амин. Брат Петре. Кажи, брат, и Панчо, ако има откровение, имате дума. Значи, за този човек, втори път виждам ръчна количка с натоварени въглища, обаче този път въглищата беше във формата на конус, да не кажа пирамида.
толкова натоварен във формата на конус. Този човек угрози смъртна опасност. Това видение означава направо смърт. Кажете им, моля ви се на тия хора да се покаят, каквито грехове си извършим, гносни грехове, изневери, прелюбодейства, содомски грехове, и Господ ще се смири. Няма да стане само с молитва. Сега казвам и чета там една книга, защо християните боледуват. Той автора казва, един велик американски мисионер, който е проповедал пред милиони хора, се разболя. И милиони хора се молиха за него и той умря. И Бог не чу тия милиони и няма да ги чуе. Ако той е извършил смъртен грех, няма да стане, запомнете го. Бог пази авторитета на Словото си. И там е записано. Ако някой види брата си, че се грешава, нека се моли за него, Бог ще му даде живот. Но ако се грешава, не за смърт. Ако се грешава за смърт, не казвам да се моли. Излишно е да се моли. Трябва да изповеда греха си. Обаче целият протестантски свят, ние няма да си изповедаме греховете на човеци, няма да си излагаме, ние католиците да си изповядат греховете, православните да си изповядат греховете. Ние няма. Е като няма, ще умирате. 100 хиляди души се молиха, вика за него и Бог не го изцери. Ама и 100 милиона да се молят. Бог си пази авторитета на Словото. Същото казва и апостол Яков. А по-натам какво казва? Апостол Ян. Ако изповядаме греховете си, Той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Но ако изповядам, ако не ги изповядам, ми си ги пазим. И апостол Яков, изповядвайте един други му греховете си, молете се един за друг, за да се изцерите. Изповядайте един други му греховете си и съжалявам, че трябва да го кажа, но тия неща трябва да се говорят, да ми се сърдат, да ме плюят, да правят какво си искат. Сънувах сън преди години. Иди в 50-та църква в Подуяне и кажи, така говори Господ. Вие се молите години наред и постите да дам изцерителна дарба на вашия пастир. Няма да му дам такава дарба. Няма да му дам такава дарба. Господ говори. Ако вие искате да бъдете изцерявани, изповядвайте един други му греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. И аз отивам. Има ли някой да каже нещо от Господ? Казвам го това. И пастира казва, брат Петре, да се разберем. Това, че църквата година наред пости и се моли, това не е грех. Това не е грех. Ако Господ иска да ми даде такава дарба, ако иска да не ми дава, но това не е грех. А ние няма да си изповядаме греховете, защото греховете се ги изповядат православните и католиците. Ние се ги изповядаме на Господ. Еми викам, това си е ваш проблем. Обаче същата нощ сънувах друг сън. Пак чувам глас от небето. За тия думи пастир Енчев го свалям от амвон. За тия думи. И аз отивам. Пак и казвам, съжалявам, ама трябва да ви кажа, за тия думи Господ каза, че те свали от амвона. Не, това няма да стане. Добре, качвам се във влака, брат Борис Игнатов пътува, аз не знаех, че са родини. О, брат Борис, слава на Бога, заедно ще пътуваме да си говориме за Божиите съдби, за Божието Слово. Ти ли бе, ти си казал, че бъджанаки ще стъзи от амвона. Това никога няма да стане. Брат Борис, ако аз съм казал, може да стане, може и да не стане. Но ако Бог е казал, ще стане бе, брат Борис. Нема да стане. След няколко седмици беше избора на братеча. 80 против, 40 за. Стана ли? Нема да стане. И жена му скочи, как не ви е срам? От цели нощи той се грижи за вас, а вие гласувахте. Защо?
Ма защо Бог като каже нещо, то става? Край! Край! И затова, моля ви се, кажете му на този човек да се... Кажете на тия роди, нема да стане само с молитва и свет, ние ще постим. И си правите такива схеми, Димчо ги обича тази дума схема. Ние ще събереме 5-7 души, сега ще постим и ще ми, че нищо не става. 7000 да се съберат. Ако Бог е казал нещо, трябва да го изпълни. Иначе няма да стане, разберете ви. Ето го бе, брат Стефан бе. Нали го чухте бе, брата и си? Брат Стефан от Макоцио. Нали чухте? Дойде при нас и каза. 39 дена Герасим е в кома, в Пирогов. Обажда ми се по телефон. Брат Петре, молиш ли се за моя... Моля се, обаче ако не си изгорел Дан Браун, нема да стане. Изгори ги ти буклуци, бе, брат Стефан. Изгори ги, бе. Аз бех на село. Изгори ги, бе. Добре, ще ги изгоря. Излиза на двора, изгара книгите, връща се и телефона звъни. Ела да си вземе сина ти и сина ти излезе от кома, здрав, ела да си го вземе. Разбирате ли какво прави Господ? Каже ли нещо, направете го. И не дайте да се пазарите, ние ще направим това, ще нищо не мога да направим. Нищо, ето. Носите сега тия бележки по всички евангелски църкви. Човека, съгласни сме, молим се, но вие направете това, което зависи от вас. Изповядайте греховете си, поискайте си прошка един от друг. И тогава нещата се оправят. Казвай, брат. За предаването по телевизията. Да. Това е резултат от молитвите на светиите. Продължавайте в същия дух. Да продължаваме да се молиме да има не само по канал 1, по всички телевизии да почне да има. Нали, има още една православна телевизия от Пловдив и тая всека, нали, събота ще има религията днес. В 2 часа започва. До 3 може да гледате, то е до 4, но човека говори истината. Страшна трагедия е за родителите, които ще вигат децата си в ада. Страшна трагедия става, когато ние виждаме как синовете им загиват във Варна и се самоубиват. Около 200 млади хора се фърлят от Асфаруховия мост и се самоубиват. Защо? Защото не искат да ги заведат на църква. Като пораснат, те да си се определят, ако искат да вярват, ако искат да не вярват, и след това не ми се оплаквайте от синовете и дъщерите си. Защото вие сте виновни. Идват при мене, братя и казват, моята дъщеря не ме слуша, моя син изобщо не ми обръща внимание. Той не ме слуша, не ми се оплаква. Вие сте виновни. Вие. Вие, защото не ги водехте на църква. Вие не ги канахте заедно да се молиме, да се събираме по домовете да се молим. Друго има, да. Точно това, което говори за родителите, обаче не разбрах кой го е казал. Аз чувам само, че родителите да водят децата си на църква. Обаче чувам глас. Вързани човеци не могат да водят децата си на църква. Това чувам това. Чувате ли? Вързаните човеци не могат да заведат децата на църква. А те може да ходят на църква, ама децата им кога пораснат. И кога пораснат, ще ги видите къде ще се будат. Добре. Благодариме на Бога, продължаваме да се молиме за България и по другите телевизии да има вероучение, за да може вероучението днес да наплезне. Сега, от този човек ще чуе, друг ще чуе нещо. Нали? Добре е, че това нещо се чува. Вие знаете ли до сега, че 200 души младежи всяка година си самоубият във Варна? Това знаете ли? Не го знаете. Ама телевизията мълчи за това. Хвърлят се от Аспаруховия, може се самоубият. И пита там директора на Света Екатерина ли е, не знам, в Варна има болница, пита директора, ами защо тия младежи самоубият? И той вика, ами защото, вика, ходят на църква, вика. Да, бе. Чувате? Защото ходили на църква и затова самоубият. И какво искаме ние, ако
докторите, ако директорите на болниците не са наясно, кой искаме от обикновените работници и селени да бъдат просветени? Искаше да ми кажеш? Не. Аз искам да кажа нещо. Значи аз гледах дълго време, още докато Горан Благоев беше владещ на... Да. А сега, когато е Вяра и общество, значи Георги Милков, да, каза, че е светски човек. Така че не знам дали той вярва в това, което говори, или просто говори по сценарии. Само да, това казва. Да, митрополит Йоан, светски човек. Не, не, само казвам какво той си призна пред екрана, в ефир. Той са му дали да ръководи това предаване. Не знам. А по-натам? Не знам, само казвам. Каза, аз съм светски човек. Това го казвам. Ето, тая изповед му се записва горе на небето. Аз съм светски човек. Да, той не е казал, не вярвам в Бога, но по един хитър начин иска да се измъкне, нали, да не си загуби благоволението на антихристите. Нали? Аз съм светски човек. И когато казвах там за... ме разписваха за държавна сигурност, за някои хора, тия хора питат ме, вярва ли този човек? Не, той е противник. А, не, той не е противник. Той е атеист. Той не е противник. Той е атеист. Нали? Тогава те го защищават. Така че, но това си е негова работа. Сценария им е много хубав. Той чете Библията, цитира стихове, канят много добри хора. Въпросите, които християни, той задаваше миналия път и сега, които задава, са въпроси на хора, които се интересуват. Какво става с младеща? Какво става с децата? Какво става? Къде отива България? Къде отива България? Така че тия въпроси са важни, те се интересуват, хората ги интересуват, макар че може да минават и за членове на партията, но аз ви казвам, свидетел съм на генерали, които пред мен изповядаха, че са вярващи. С Димитър Куличев бяхме преди генерал, неговото дете беше болно от левкемия. Вярвате ли Бога? Винаги съм вярвал Бога. Когато се качих на самолет за първ път, се помолих и казах, Господи, помогни ми да излета, да кацна, да лета и да кацна жив и здрав на земята. Сега съм генерал, кача ли се на самолета, първо се помолвам, Господи, помогни ми да излета, да лета, да кацна жив и здрав на земята. Влезна ли в колата, Господи, пази ми по пътищата от пътно-транспортни катастрофи. Пускам амбриажа тогава. Не тръгвам. Генерал ме покани да отидем да се молим и за майка ми, имаше рак на челюстта. Молих ми се, Бог я изцери. И аз го питам, искам да ми кажеш истината. Колко процента от лечите вярват в Бога? Моето мнение е, че около 70% от лечите вярват в Бога. Вярват. Един катастрофира тук при пасарел, вика, загина, и ние съдиме механика. И той, и майка му дойде, изплаха и вика, моля ви се, не дейте да притеснявате механика. Сънувах сина ми каза, иди кажи на генерала, аз съм виновен, разбих се като орел върху скалите над пасарел. Аз съм си виновен, моля ви се, не дейте да съдите момчето. Вика, това случайно ли? Случайно ли става тия? Може ли тази майка нито знае, че ние го съдим и нито знае нищо за... Иди кажи механика да не го съдат. Тия неща стават с... Друг казах ми за един генерал миналия път. Той пък, аз не съм против християните. Може би, понеже атмосферата беше такава, само партизани там, да не пи да се изложи, че... Но според мене, не може човек, който никога не е казал дума против Христос и против християните, да, да е така безучастен. Ели си с, ели си против. Не може. Аз съм неутрален. Нема неутрален. Ели си в рай или в ада. Нема, на друго место няма. Така че всеки за себе си
Да, си даде отговор. Между другото, сина на Добри Джуров загина в самолетна катастрофа. Той беше военен пилот, заедно с един негов колега, преди 10 ноември загина. Да, сина на Добри Джуров е загинал и той отишъл Добри Джуров и е разнесъл за Бог да прости в света петка на хората и казал да си спомните за моя син Бог да го прости. Това е казал Добри Джуров. Бог да прости моя загинал син. Това са ми казали от света петка хората. Така че не знаеме какво има в душата на човека. Не го знаеме. И затова ние не бива да бързаме, да ги отричаме, да ги отсичаме и да казваме той е безбожник, он е безбожник. Когато безбожник е безбожник, той ще си прояви, той ще почне да хули, той ще си каже не. Казвай пак, искам още нещо да кажа. В събота от 11:30 по мисля, че беше по БНТ-4. И то се повтаря това предаване, иначе в неделя сутрин рано. Домът на вярата. Това също е християнско предаване, което може да бъде гледано. Говори се къде, как, какви църкви са построени, какви свещеници къде служат. Самите свещеници водят предаванията и говорят подробно за вярата и за църквата и въобще за всичко. Така че може но това, което... половин час от 11:30 до 12:00. Което митрополит Иоанн каза като грижа, лошото е, че вече младите не искат да стават свещеници. Завършват семинария, завършват условия и не искат да стават свещеници. И без свещеници, без пастири, без проповедници. И затова да се молиме за свещениците, да се молиме за проповедниците, да се молиме за уния, които пишат брошури, книги. Но пак ви казвам, внимайте тия брошури, защото интересното е това, че ние тия брошури може да има 100 стихове от Библията. И ние ги четеме, ние ги знаем от Библията, четеме. И има само една хула. И интересно е, че ако намерите тая хула, тя ще се запечати в главите ви и ще видите, че ще ви е припомня лукави. Една хула, ако има в една брошурка, против християнството, против православите, против перицятели, против тия уния, това нещо ще го запомните. Защото дяволът ще ви го запомни от едно нещо в една брошурка. Затова пресявайте нещата. Видите ли такива брошури, не ги четете изобщо. Макар че може да има много велики работи. Количев, дали Бог да го прости, казваше. Моля ви се, когато четете книги, бъдете много внимателни. Ма много внимателни и пресявайте истината от полуистината. Пресявайте ги, защото по много хитър начин ще се промъкне във вас некоя лъжа, нещо, което не е библейско. И вие ще почнете да го проповядвате и ще си въобразявате, че проповядвате Евангелието, а проповядвате нещо малко по-друго. А вие знаете, който проповяда малко по-друго, какво казва апостол Яков към галатяни? Да бъде анатема. Анатема е отлъчен за вечността от Бога и обречен на вечно проклятие без право на помилване. Това значи анатема. Който проповядва друго учение, нали, религиозно учение, и казва, това не е важно. Нашата църква казва, че кръщение Святия Дух е било за едно време, сега не е важно. Проповядваш друго учение. Защо? Защото днеска, вчера и вовек Исус Христос е същия. Исус Христос е същия. И ние днеска ще прочетем за апостол Йоан и апостол Петър и изцелението и ще видим, че и днес стават същите чудеса. И така, някой от вас да каже, или аз ще казвам, за да мога да ви чувам, с Христа да съм е радостно 492. Брат Христо, донеси ли такива песнарки тук, защото не си носят песнарки? Не знам, брат Петър, аз за песнарки. Ако може... Не си носите песнарките. Ако може сестра Мария да
да даде възможност да докараме тези, които бяха на Солунска. На Солунска? А, Марето да ги донесе, сестра Мария. Тя всичките може да е тежко. Тя пили път беше, сега я не имаме. Димчо, ти си наред. Предната. В бурите житейски. Бурите житейски няма палещи, пътя ти кога покрива долази. Спомня всичко, що Господ ти е дарил, и ще видиш колко блага тебе бил. Милостите Божи при всички по-белно повтори, припомни си, що е те вторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Тежка скръп ли твоята душа гнети, или земна грижа някога те смути? Милостите Божи, спомняй си тогас, и ще го възхвалиш ти в онзи час. Милостите Божи, припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, що е те сторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Гледаш ти богатствата на тази земя, смисляй за небесните съкровища. Всяка твоя нужда Господ ще снабди,
Само тихо уповай на Него ти. Милости те, Божи, припомни, всички поделно повтори. Припомни си, що е те сторил, и ще видиш колко лака тебе бил. Ободри се духом, гледай на Христа, с Божия сила побеждавай до скръпта. Памета си милостите му пази, тъй от рада ще намериш пътя си. Милостите Божи припомни, всички поотделно повтори. Припомни си, що е те сторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Айде сега да си спомним за некои милости. Всеки от вас да каже как Бог е показал милост некога към него. Как е показал милост? Кажи се. Преди колко години, десетина, 2013 година, на 3 май, дъщеря ми беше прехвърлена от лека кола, която я прехвърлят и тя пада долу и както виждате и днес е жива. Това, от това повече, какво да искам от Бог? Освен благодарност, благодарност, благодарност. Когато бех на 12 или 13 години, пътувахме с един камион от Долно Камарци към София и на камиона беше натоварен с дърва, метровици и ние бехме на дървата. И точно при Долни Богров изведнъж пред камиона изкочи една каруца. И той, за да не удари каруцата, влезна в канавката и ние всички си изсипахме от колата там в канавка. Около 10-на или 15 души бехме, доста народ бехме. Дървата върху нас, камиона е нагоре с краката, вътре е семейството на шофьора, те са нагоре с краката. Отворихме, извадихме ги. Така стана, че капака на този капак са копани такива дупки, за да се садат дръвчета по край нали, шосето. И капака се подпира на тая пръст. И ние отдолу един по един се измъкнахме. Нито един човек нямаше дръскотина по него. Аз носех една зайкиня с малки зайчета вътре, кошницата се чупи и зайците полазиха по дървата, като обърнаха след това колази. И шофьора вика, това е причината, зайците са проклето животно, зайците са нечисто животно, къде сте помахнали този заяк? Обаче един мъж му каза, я малквай, зайците не са те виновни, ти си виновен. Защо аз съм? Защо си тръгнал без пирачки? И той се сви. А той, пирачките му не са били изпърнат. Като видал каруцата, е могъл да натисне пирачките и да спре, а не да влиза в канавка. Но благодаря на Бога, всички до един, моята мила Леля беше си послужила краката под синджира, който е вързал и тя дигат камиона, я дигат и не и падат метровици. Стойте! И извадихме и нея. Делю, имаш ли нещо повредено? Нещо. Сега като стана ще видят. Те се смеят хората. Да, ще станеш. Ако има чупено нещо, ще си да пишти се. Всички до един Господ ни опази. Включително нямаше едно пострадало зайче. Събрах се ги в кошницата, прибрахме се и така. Благодаря на Бога. Много пъти Господ ме опазва. Много пъти. Един път. Но аз съм си виновен.
Аз съм в пост и нещо се скарах на тази краниската. Викам, като си кача горе, ще те фърля от крана. Почнах да викам отдолу. Защото аз си казвам това да прави, да, нали, да подигне тя сваля, или нещо не ме чували, какво става. Ядосах се, качих се на един мотокар, тръгнах аз с мотокара, засилих го, защото съм ядосен, и като закачах виличите на един друг мотокар, и той като падна тук и ми откъсна, бех с ватенка, откъсна ми от ватенката, Димчо знае какви са, колко са тежки виличите, една 150 кг. Откъсна ми, ако беше малко по-насам, щеше да ми пръсне главата. И такива случаи съм имал в живота, в работата. Е така, на косъм минавам покрай и Господ ми избавя. И само се оглеждам и Господи, благодаря ти. Но аз съм виновен, защото съм въпрос, се карам с хора. И така, брат Христо дигаше ръка. Има ли си случай да благодариме на Бога, да си спомниме, не само да го пеем. Припомни си и минава по край главата ни и не си припомняме. Да си припомниме какво Господ е правил в нашия живот. 1992 година, чакай да не се наблъжа, да слушаш, те чуват. Пътувах като механик в пустинята без път. Виновен съм си аз. Тогава бях почнал да чета Библията, обаче още не бях се срещнал с събранието при тебе, yeah, и не знаех какво трябва да правя. И в един момент цял живот си помна как лявата гума на джипа стои във въздуха. Карал съм по една дюна и изведнъж дюната тръгва така. Една сила в една колата, 2 тона Тойота, и я пуснах най-демекия песък и се сринах долу. На гумите. Сринах се с пясъка, аз само казах, и чукнах волана наляво, така, от дюната, както е така, да не съм така, да съм 90 градуса, така ни учиха, нали? Може да пуснеш дюната, обаче на първа бавна и да се хлъзне зад с пясък. И падна долу колата, ударих си само леко коляното в арматурата, болен е само в 1-2 дена мина. И както беше с навид волан, колата тръгна успоро на дюната, спирам, заставам, вече знаех, че трябва да се моля и благодарих на Бога, че останах жив, даже здрав. Слава на Бога! Слава на Бога, брат Димо! Кажи аз един случай да кажа. Благодаря на Бога, че Господ промисли за квартира на брат ми, защото е голям проблем там да си намериш подходяща квартира, и благодарение на молитвите, където се молите тук за него, драстично е намалил алкохола. Слава на Бога! На миналия път се молихме за брат му. Драстично е намалил алкохола. Ние се молихме да си намери квартира. Доста време, няколко месеца не може да си намери квартира. Намерил си е квартира и драстично е намалил алкохола. Така че благодариме на Бога. Ето, Господ отговаря. Да знаем, ние се молиме, казвайте ги тия неща, защото молиме се и повтаряме, молиме се. А като има резултат, като има отговор, ние всички се насърчаваме. Ето виждаме, че Господ чува. Кажи, Панчо. Между другото, аз имах видение за Красимир по отношение на квартирата. Сега не знам къде точно е намерил. Да, не си знал, че такъв е проблема. Не, не, той Димчо ми каза и аз като се молих, имах видение и за него, и за Неделин. Но искам да разкажа един случай, който имахме с моите родители на околовръстния път в София. Движихме се... Така се случи, че трябваше да отида до къщата на мои роднини и се връщам от къщата. Отивам на къщата и виждам, че къщата е разбита. И се обаждам на баща ми, казвам му така и така, къщата е разбита, и те идват с майка ми, отиваме на къщата и след това се връщаме. Беше снежно, много така, времето беше трудно, зимно, тежко време, ледено, не беше явно поръсено с пясък, и ние се движиме с колата и влизаме на околовръстното шосе. И се движиме с 60 км. Обаче
толкова е, колата става като шеня, тя тежка кола, повече от един тон. И в един хубав момент баща ми си кара нормално, 60 км. И изведнъж виждаме как без светлини, без нищо, един Варбург е спрял настрани. После разбрахме, че това е пиян шофьор с една жена, без светлини, без нищо. Баща ми натисна спирачки, не можа да спре, удари се в Варбурга, целият багажник влезе в Варбурга, слава Богу, останаха живи тия хора, но той пиян тръгна да налита на бой, това са подробности. Но на нас ни нямаше нищо. Колата имаше съвсем дребни деформации и ние чухме само едно ву и край. Нищо. Колата беше и колата можеше да се кара, но а после като тръгнаха да търсят полиция, тези хора избягаха. А баща ми отиде и се представи пред полицията и каза така и така. И полицая го пита, ама тая кола катастрофирала ли е въобще? Та така благодарим на Бога. Имам и други случаи, но друг път ще ги разправя. Що е те сторил? Казвай, ама ела тука. Благодаря на Господа, в среда ме пази от пътно-транспортно происшествие поради моя вина. Благодаря на Господа, че ме опази. Може да стане опасна катастрофа. А, имало е. Поради твоя вина. Ставай! Аз като бях ученичка, ставам една сутрин и се преобувам. Да? Добре. На запис. Решавам сутринта да стана и да си сменя панталона и тръгвам за училище и с мене тръгва една комшийка. Обаче по пътя аз се сещам, че съм си забравила парите в другия панталон и се връщам до вкъщи и когато стигам до спирката, нали, помолих комшийката ми да продължи, когато стигнах до спирката, нея беше блъснала кола и беше в такова състояние, че дори аз не можах да я позная. И благодаря на Господ, че тогава ме върна и ми запази живота. Както и за много други неща. Слава. Слава на Бога. Сега аз имам много случаи в живота ми. Трябва цял час да ви говоря тук, но с няколко думи. Пътувахме за Барно ли беше, за Германия и не, за Чехия. И бехме се накачали на един самолет Ил-18. И дойдоха от аерогарата и казаха слизите от този самолет и се качете на они там Ил-14. И моите колеги, бехме един екип там, командировка, 5-6 души, почнаха да мърморят. Е, сега свалят ни от този хубав самолет и она таратайка има да ни друса сега до Чехия. В другия самолет се качиха някаква делегация на Централния комитет на Перуанската комунистическа партия, накачиха си там самолета и като стигнахме в Прага, не, в Дрезден стигнахме първо и оттам един полицай ни посрещна с думите «Българишен лук капут, български самолет е катастрофирал». Той самолет, с който аз трябваше да пътувам, е катастрофирал, всички пътници са загинали. Тогава някоя певица Катя, коя беше, е загинала. Катя Попова. Да. Другия случай. В Чили. Господи, да остана ли 10 дена, веднага се връщам в България. Взимам самолет и се връщам. След 10 дена следващия самолет пада по океана, всички пътници и екипаж загива. Ако не бех чул този глас, аз ще да остана. Ако не бех чул този глас от небето, на сън, една корона виждам, не, две корони в небето и там от тия корони излиза глас. Веднага се връщам в България. И аз се връщам. След 10 дена самолета катастрофира и пътници загиват. Е, как да не му благодаря? Как да, не му благодаря? И сега колко пак са ме клели, колко са викали по мене да умра, да умре Петър Велев. Аз се моля тебе като долу да умре Петър Велев. Разбирате ли какво стана? Не им се сърда, но те не викат. Викат бесовете в тех. Викат демоните в тех. Те са нещастни тия хора. Господ да ги помилва. Има ли някой друг да прослави Бога? Кажи, брат Патрико. Имаме много неща. Сигурно, но да си ги спомним, ние ги пеме така и минава по край главата, ние е така и заминава.
от няколко такива пътно-транспортни също происшествия. Да. Едното от тях преди години в планински път беше изскочи един автомобил от среща, разстоянието беше много късо, моята скорост беше висока, отдолу сняг, лед, тук там опесъчавано, такова не можеше да се спре. И правих опити да спра, обаче стана ясно, че не може и с кормилото съответно, надясно наляво и в един момент колата се преобръща, а от тая страна е пропаст. Пропаст. Точно там нямаше мантинел. Там нямаше мантинел. Там специално дявола е измислил мястото, където нема мантинел. Там нямаше мантинела, но успях да се помоля, виждайки, че вече става преобръщането и то надолу. И в един момент всичко утихна. Колата беше подпряна на едни тънки, на две тънки брезички и не продължи надолу. Само 10, не, може би 6-7 метра пропадна така от пътя надолу и се обърна в обратна посока, не на тази, в която вървях, в обратна посока, но така хоризонтално. И чупиха се прозорците, обаче нищо друго не се повреди. Благодариме на Бога. Колко такива случаи имало в живота ми и във вашия живот, които ние не ги знаем и Господ ни е пазил. И Божият ангел е бил до нас и Той ни е защищавал и ни е връщал. Нали, аз съм ги описал още 10 годичен, съм отишъл да си бера дред и там срещам вълк. Баща ми като му разказах, вълки. Вълк. И колко други примери в живота ви, казвал съм ви, когато вече беха ме отровили и чакаха да умра, и това дето ме отрови, след това като ми виде в трамвая, скочи от трамвая и бега по улицата там до Народната опера. Къде бягаш бе, къде си по бе, той ми видя жив. И тогава ми се дояде риба, аз бех голям рибар, ходех с ръце си, лових риби на риба на село, обаче не можех тогава да хода. Господи, нито мога да хода, нито мога да идам до магазина, нито е пари, яде ми се риба, прати човек да ми донесе риба. За тия дето не са чули. И полека, полека излизам в градината да се разхода и нещо шава в тревата. В тревата една риба скача жива. В тревата, пред Бога го говоря тука, риба скача жива в тревата. И ми настръхна ми косата. И от тогава казах, а тогава Господ ми каза, няма да ядеш риба. И от тогава спрех да ям риба. Нали пак ям от време на време, но не ми се яде вече риба. Разбирате ли? Колко е милостив и как се грижи за нас, колко пъти ни е пазил. Колко пъти ни е изцелявал, колко пъти ни е предупреждавал и като колко пъти на мен, два пъти ми направиха, аз знам, че това Господ да им прости, само те си заминаха. Един пастир ме прати в този квартал до Света Троица, църквата, в един дом да се моля за на един адрес. И аз забелезал, че като слезнах от трамвая, след мен върви една бяла кола. И реших да ги проверя дали ме следат. И както са наредени, нали, блоковете, тук има улица, тук е Симеон, тук е Константин Величко, аз слизам на Симеон и тръгвам. И тая кола върви по мене. Минавам по този блок, при тия блокове върва, тя обикаля и върви по мене. Пак минавам от тук и колата си върви по мене. Значи трябва да бъдеш толкова тъп да не се сети, че ти следат. И тогава застанах тук до един. Тогава беха бойдисали един стълб. Беше вечерно време, тъмно. И тая кола тук на ъгъла, която идваше отгоре, аз слезнах долу и застанах, минах и застанах тук до стълба. И те оттам като се засилиха, засилиха се срещу мене и като осветиха стълба и вътре се развиха. Стълба! Стълба!
свихана по край стълба и зацепиха по Симеон. Кой ме опази? Стълба. Не е стълба, Господ ме опази. Излизам от хода. Колата, която стои на средата на улицата, чака теб, за да те убие. Внимавай! Толкова ясен глас. Ето, както аз го чувам, така го чувам на ухото. Аз съм на вратата. И бързо си правя, ама вече съм на улицата. Викам сега, ако побегна, той ще ме настигне. И ми минава, явно Господ ми дава това къл, да върва срещу колата. Точно срещу колата. И аз върва точно срещу колата. И изведнъж тя е била на скорост, той само е послал амбриажа. Тя се подигне и полете срещу мен. И на 2 метра до мене аз скочих на тротуара и тя пофуча. Ако не бех предупреден, какво щеше да стане? Щеше да ме помете. Щеше да ме помете. Еми Господ да ги смъмре тия и да им прости. Но по-голем грех имат тия, дето са го пратили той. И тогава се молих и казах, Господи, колко пари щеше да получи този убиец? За това, ако беше ме убил. И чувам отговор. Сестра ти щеше да получи 4000 лева обезщетение, а убийца щеше да получи 1000 долара, за ако беше успял. За 1000 долара да отидеш в ада. Нека ме чуе този убийца, кой е жив. Аз му прощавам, защото не можа да ме оцели. Как да не благодаря на Бога? Ами ако не беше ми казал, щеше да ме помеде, разбира се. Колата, която стои на средата на улицата, чака теб, за да те убие. Това са думи, дошли директно от небето. Казвай, брат ми. Всички тия свидетели са един стих от Словото. Псалом 94:17. Ако не беше ми помогнал Господ, душата ми без малко би се преселила в мълчанието. А мълчанието, обяснението е... Да, е смъртта. Ако не беше ми помогнал Господ. Така, брат, Димчо ли каза една песен? 62. Ай, кой? 62. И така да сме радостни, че Господ ни пази. И пак ще ни опази. Та с радост, мир, прощение, що търси в света, извира в изобилие, о Господа Христа. Тази радост, този мир, небесни мир и святоста, о подър си и сам вкуси, тази радост, този мир, в Господа, за вся престъпление, той сяга е готов с пълно прощение и милост и любов. Тази радост, този мир, небесни мир и святостта, та с радостта земля.
сравнение с трета глава, първа част от Деяния на апостолите. Петър и Йоан заедно влизаха в храма в деветия молитвен час. Имаше един човек хром от майчина отрова, когато носеха и слагаха всеки ден при храмовите врата, наречени красни, да проси милостиня от влизащите в храма. Той, като видя Петъра и Йоана, когато щяха да влязат в храма, попроси от тях милостиня. А Петър се вгледа в него заедно с Йоана и рече: «Погледни ни!» И той ги погледна втренчено, като се надяваше да получи от тях нещо. Но Петър каза: «Сребро и злато аз нямам, а каквото имам, това ти давам. В името на Исуса Христа Назорея, стани и ходи!» И като го хвана за дясната ръка, изправи го и веднага му заяхнаха стъпалата и глезени. И като скочи, изправи се и проходи. И влезе с тях в храма, като ходеше, скачаше и хвалеше Бога. И цял народ го видя да ходи и хвали Бога. И познаха го, че беше оня, който седеше при красните врата на храма за милостиня. И изпълниха се с ужас и почуда от това, що се бе случило с него. А понеже и цареният хром се не отделяше от Петра и Йоана, то целият народ ужасен се стече при тях в притвора, наречен Соломоном. Като видя това, Петър каза към народа: «Мъже израелтяни, какво се чудите на това и какво сте се вгледали в нас, като че ли със сила своя или благочестие сме направили тоя да ходи? Бог на Авраама, на Якова и на Исаха и на Якова, Бог на отците ни, прослави своя син Исуса, когато вие предадохте и от когото се отрекохте пред лицето на Пилата, когато той бе решил да го пусне». Един човек проси милостиня. Апостолите приближават и апостол Петър му казва: «Погледни ни!» И той очаква, че ще получи нещо по-особено. Някаква пачка пари, сигурно е. За съжаление, апостол Петър му каза: «Злато и сребро нямам». И той сигурно си мисли: «Охо, за кого да ги гледам, като нищо няма да ми дадат. Но това, което имам, това ти давам. В името на Исуса Христа Назорея, стани и ходи!» Това е цялата история. И човека става. Но хората са склонни да кажат: «Ето, апостолите направиха това и това». Той е Исус, когато те предадоха, когато Пилат беше решил да го пусне. Но те го предадоха. Не, пусни ни Варава. А според закона, еднакво виновен е оня, който оправдава виновен и който осъжда невинен. Оня, който оправдава виновен, е според закона виновен. И оня, който осъжда невинен, също е виновен. Така че греха на израелтяните беше двоен. Един път пожелаха един убиец да им го пусне и втори път осъдиха невинни. Чрез този Исуса, този стои между вас здрав. Този Исус, когато евреите или фарисеите, не целият народ, а фарисеите предадоха и убиха, възкръсна и е жив и днес. И тия събития, които са станали там тогава, преди близо 2000 години, може би 1990 или 80 години, защото това е станало
може би към 40-та година или там 35-та-6-та година след Рождество Христово. Този Исус е същия, вчера, днеска и вовеки. Той е същия. И аз ще ви кажа един случай, на който някой от вас са свидетели. На Болина Ливада идваше една сестра с патерици. В много тежко състояние, едвам се придвижваше и седаше на третия ред от към прозорците там. На третия ред до пътека. Но един ден, както си говорех на вона и проповядах, тя се надигна от стола и каза: знам защо съм болна. Знам. И изповяда пред цялата църква. Това се казва публична изповед. Да ме чуят тия, дето казват протестантите: ние не си изповядаме греховете. Ние ги казваме на Господа. Господ ги знае какво ще му ги казвате. Той знае всичко. Той не ти ли знае греховете, Господ? Тая жена стана публично и заяви пред цялата църква: това и това направи, за това съм болна. Аз след знахота вона, отидах при нея, помолих се, някои от вас сигурно си спомнят, помолих се и както се молех, тя извика: болките престанаха. Тогава и казах: излез пред амбона и марширувай, щом са престанали, да видим дали можеш да ходиш. Тя остави патерицата, излезе пред амбона и се засили, отиде до стената, обърна се и почна там пред стената да скача, да ходи и да скача. Същата история, както с този сиромах просто. Много време нейните патерици стояха закачени на амбона, на Болина Ливада. Стояха на вода на Болина Ливада. Защо стана това чудо и това е целен? Защото изповяда греха си бе хора. Изповяда публично греха си. Такива публични изповеди е имало в служенията на свети Йоан Кръстацки. Ставали са хората в неговите служения и са казали: аз съм убиец, аз съм крадец, аз съм блудник, аз съм преобладец. И той се моли за тях и са ставали масови церения в неговите служения. Православен свещеник. Прочетете биографията му, прочетете Моя живот в Христа Исуса. Вземете и четете и вижте. И вижте за това. Имате ли проблеми? Не се ли решава проблема? Изповядай греховете си. Изповяда: ама не, аз не искам на свещеник, защото той може да е от държавна сигурност. Ами от държавна сигурност, и да си изповядаш греха на някой от държавна сигурност, ти пак си изповядаш грехи. Един ден много ме тормозаха моите директори, аз съм ви казвал, без никаква причина, бригадир съм, току-що беха ме наградили с юбилейна златна значка на Министерство на машиностроенето, като най-добрия бригадир от 30 бригадири в завод 6 септември, най-добрия бригадир Петър Велес, златна юбилейна значка. И Владимиро вика: ти си имаш някой човек там в Министерство. Да, имам си аз хора в Министерство. И изведнъж ме наказват с две последователни заповеди, една след друга, защото не могат с по... Не знам колко разряда е кодекса, не могат да те намаляват с повече от три разряда или колко. Аз бех бригадир 8 разряд, на втори разряд. И аз отивам пред директора с заповедите и викам: защо си ме наказал? Аз съм директор, да наказвам ти, оди се оправи, иди се оплаквай където искаш. Нема да се оплаквам. Скъсах заповед. Но искам да знам какво съм сгрешил, за да мога да се поправя. Псувал си ме на майка. Аз не съм го псувал, вие знаете, чули сте ме аз да псувам. Такава дума от устата ми, шефе, не излиза. Аз не псувам, това е лъжа. Не ме интересува, аз съм директор, ти оди се оправи. Обаче
дявола напъл... А, дойде един от партийното бюро, разбрали, те са знали, то всичко това е решение на партийното бюро. И той вика, какво става? Викам, наказали са, но тук и не ми казва, защо са ме наказали на втори разряд. Свалят ме на втори разряд. И той вика, аз им станах, вика, поръчител да ги приемат в партията и сега не мога да си проста. Прокълни ги, вика, тия нечестивци. Абе, аз се маха и викам, а тука бе, аз не кълна, аз съм християнин. Обаче съвета му остана, тявола го залепи за мен. И в това време двамата директори идват по алеята. И аз викам, проклети да сте! Единият каза така с главата си, другият ми погледна и веднага се усетих, викам, Господи, да не пострадат, моля ти се, изговори глупости. Молих се вечерта за тях, молих се, Господи, да не пострадат. И тогава Господ ми даде сън, че аз стрелям с пистолет срещу тях и се оплаших, че ги убих. Обаче Господ ми каза, не се безпокой, извадил съм куршумите от патроните ти. Значи само си изгърмел с устата. Обаче това нещо ви натежа на мене. Аз хода на църква и си кълна началника. Така ли пише Библията? И опърничавите, и лошите трябва да се подчинявам. Трябва да ги почитаме. Отивам на Света София и викам, искам да изповядам един грех. Отец Иван Михов. И той вика, кажи. И вика, и му разказвам както на вас, а той, о, я не се притеснявай. Мен, вика, ме направиха па на първи разряд, вика. Тия нечестивци не има обръща и внимание. И не ми каза, нали, Бог да ти прости, абе, викам, помоли се, за мене нямам мир, откакто изговорих това проклятие, нямам мир. Обаче, като излезнах от църквата, настана мир и спокойствие. Тогава не смей да го кажа пред вас, пред хората. Не може да го кажа, защото дяволът казва, как бе, я не се излага, бе, ти си проповедник на Евангелието, кълнеш. Не се излагай, не се изповядай, не се изповядай, за да може да ме държи. Не се изповядай. Момента, когато го изповядах и го казах, съм свободен. Разбрахте ли? И така, тази жена стана публично, изповяда греха си и започна да скача и да ходи като този просил. Исус Христос е същия вчера и до днес. Не се вглеждайте в мене или в некой друг. Защо? Защото не от наше благочестие тая жена скачаше в църквата. Тя скачаше, защото Господ Исус си изпълни Слово. Кое е това Слово? Ако изповядаме греховете си, Той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Апостол Йоан, Първо Йоан, Апостол Яков, и тъй изповядвайте един други му греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. Ето го. Абе, направете го, бе, хора, бе. Изповядайте един друг греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. Е, това е положение. Има и други случаи. Един случай такъв е на Димчо с леля му Блага. Майка му на Димчо му казва, леля ти Блага умира, иди да я видиш. Тя е на смъртно легло, болна от рак на стомаха, последен стадий, изписала и чака да умре вкъщи. Отива мия, свила се на кълбо на леглото и пищи. И после аз да й говоря, да сключим мирния договор с Небесното царство, да се отречеме по мирния договор. И тя се отрича по мирния договор, повтаря след мене и аз се питам, дали има една точка, дали членува в богопротивни организации, член е на партията, вика, да, член съм на партията, можеш ли да се откажеш от тази партия? Отричам се от всичко, само да са тия адски болки.
Аз съм пред нея, тя е на кревата, Димчо е зад мен. И Димчо ми казва, брат Петре, абе нещо става в стаята, ти усещаш ли някаква топлина, нещо слиза тука в стаята, нещо става. Викам, аз също го усещам. И сестра Влага и тя от кревата вика, и аз го усещам, и аз го, нещо става, нещо идва върху мене. Така ли? Ставай! Не мога, не ме пипай! Ставай жена, ставай бре жена, ставай, дай ръката, дай си ръката. Не, не ме пипай, дай си ръката, фанахи ръката, ставай! Не мога, можеш, можеш, ставай! И лека по лека тя се надигна, изправи се до леглото, така се разклати, като тръгна да ходи и не може да ползи равновесие. След това тръгна, направи 2-3 крача, аз се поснах и тя да почна да обикаля из тая. И да слави, и да вика, и да слави Бога. На вратата е нейния съпруг. И Димчо вика, дядо, видя ли какво Господ направи с Леля Влага? Видя ли? Искаш ли да се помолим и за тебе? А дядо му вика, вие знаете какво е моето становище за вашето верою. Затвори си вратата и си излезе. Но Вуйчо му, нали Вуйчо ти беше там, Вуйчо му се е разболял и сега е бил в много тежко състояние. Извикал е отец Стефан, нали? Да. Да се кръсти, да се покае и сега се е оправил и оздравял. Единия не иска да повярва, но другия повярва. Ето, това е съпруга им. Той знае, че неговата жена умира и стана от леглото и тръгна да ходи. След 10 дена се обаждам на Димчо и питам, какво прави Леля ти Блага, здрава ли е? Вчера е ходила на парти. Вчера е била на парти, така ли беше? Точно така. Вие разбирате ли, че той е Исус, който и цари болния просек, Сакатия просек, прекрасните врата на Йерусалимския храм е същия и в България, и в Йерусалим, и в Китай, и в Америка, той е същия. Той изпълва цялата вселена. Затова имайте му доверие. Имайте му доверие, че Господ е същия и той изцелява и днес, както е изцелявал вчера, днеска и вовеки. Ние сме свидетели, дали аз съм слушал свидетелството на майката, на брат Панчо, когато тя умирала и църквата се моли за нея, тя вижда една ръка, че й подава нещо, някакъв плод и казва, изяж това и ще бъдеш здрава. Това, което аз знам, нали, от майките, тя ми е казвала, бъбреците са спряли, не работят. И лекарите очакват края. И изведнъж бъбреците заработват, тя се изправя, става и лекарите я изписват. И когато лекарът я изписал, казал, за нас ти възкръсна. За нас ти възкръсна. Кой го прави това? Ма същия Исус. Същия, който беше пред красните с апостолите. Свидетели сме на много такива изцеления. Благодариме на Бога. Някой път Бог се бави, но някой път бързо отговаря на молитвите. И Той е същия днес и вовеки. И сега ние ще се молим. Моля ви се, кажете на родините на този човек да изповядат греховете си, да изповядат греховете си, да очистят къщите си. Моля ви се, очистете къщите си, за да може Господ да подейства. И ако каже нещо да направят, направете го, защото той няма да отстъпи от думата си. Павлина Барковска беше изцелена от рак на гениталите с
метастази по всички вътрешни органи. Когато отидах да се моля за нея, очите и тук бялото беше жълто, ама жълто. И цялата тук беше почерняла като, като пръст, като земята. Аз съм слушал от Димков, съм чел, че болните от рак постепенно почерняват. Лицата им стават като земята. И тая жена умира. Но аз имах сън, че влизам в нейния апартамент и един голям бивол идва срещу мене. Но аз идвам с един толков меч. Носа един меч. И той като се засили да ме забоде, аз седах така меч и той се набоде на меч тук в гърлото и се изтропори на вратата. И знаех, че ще има и царени. И когато отидах с Пламен, се помолихме и Петю и казах: Бог ще те и цари. Сега Бог те и царява. Но ще имаш ли сила да станеш в църквата и да свидетелстваш и да кажеш: аз умирах, Господ ме върна от смърт в живот. Да, ще имам сила. Пламен си помислил: абе чакай да я и цари, па тогава ще говорим и за свидетелство. Така в себе си е казал. Но аз знаех от този сън, че ще стане това и цари. И това и цари не стана. Тя отива, надига се, отива на контролен преглед, взимат и изследванията там, кръв, урина, проверяват, лаборантката я пита: твоите изследвания беха много лоши. Кой ти цари? И вика, аз там имах смелост и казах: Бог! Като че ни падна, вика, бомба там в лабораторията, бяха се събрали точно на обед на почивка и те бър-бър-бър говореха и като чуха Бог, всички замълчаха. Но като отидах при доктор Бобчев, пак се бяха събрали на обед докторите и си говореха, той прегледа резултатите и казва: Павлина, кой ти цари? И аз се притесних, оплаших и казах: вие, доктор Бобчев. А той каза: аз? Аз? И си тръгнах. И когато прекрачах прага на жилището си, болките се върнаха. И аз тичам на телефона: доктор Бобчев, кажи, преди малко ви излагах. Знам, Павлина, знам, че ми излага. Аз знам в какво състояние беше и сега виждам в какво състояние си. Знам. И така Павлина се завърна на работното си място, работеше като конструкторка, колежка на Пламен. И след две години, тя започва за ужас на Пламен. Той я чува да говори вицове против Исус и против Бога. И той се развикал и казал: Павлина, мокрай! Обаче тя продължила. На следващия ден болестта се връща. И тя почва да пищи. А същия този ден, когато тя е разказвала вицове против Бога, срещу мен беше направен опит да бъда унищожен с трудова злополука. Работех на едно табло. Връзвах едни кабели, които бяха дебели, по-дебели от пръста ми. 1000 волта напрежение в едно табло. И забелязах, то не може да не го забележи, че някой работи с ръцете ми. Ръцете ми работят като автомат. Нали? Взимаш кабела, трябва да го нагласиш, да го сложиш там. Взимаш гайката, трябва да я нагласиш, да хване. А ръцете, так, така, бързо, стегам. Един, втори, трети. Имаше един първо такъв пластмасов капак. Затварям капака. Затварям това. Буф!
щеха да ме изгорят, ако някой друг не работеше с ръцете ми. Същия този ден Павлина разказва вицове против Бога. Вечерта болестта се връща. Същия ден аз напуснах там. Аз разбрах, че ми правят номер да ми ликвидирах, вземах си влака и се превръх. Те така са ме подпечатали паспорта, че са ме отписали от София и са ме записали в Козлодуй, като жител на Козлодуй. И като отидах после да си оправя паспорта, викам, ама аз бе командировка, само не съм станал жител на Козлодуй, аз са глупости. Жената ме оправи, както и да е. Но, връщам се, веднага се връщам и Пламен ми каза, страшна работа, Павлина така и така, почна да разказва вицове, болестта се върна. И аз се моля, и Господ ми каза, ще изцеля втори път, но трябва да изпълня едно условие, запомнете условието. Ще изцеля втори път, но тя трябва да обещае, че кракът ти повече няма да стъпи в доктор Лонг. Това е методистската църква. Немам нищо против методистската църква, не ме разбирайте криво. Господ имал друго предвид. Така аз мисля, може да не е така, но нейният мъж Делю беше заместник директор на геоложки и минни проучвания. Тя е ходила на църква в доктор Лон, вечерно време му е разказвала кои хора са на църква, кой е проповядал, Ложаров ли кой е, кои са нови души, имали нови и Делю, естествено, е член на партията е. Така мисля, не съм сигурен, че е. Но за да й каже Господ, кракът и там повече да не стъпи. И тя ми каза, притисната съм, ще се съглася. Но в този момент в стаята влиза мъжа й. Какво е притисната? Какво трябва да обещая? Ами за да изцели втори път Господ, трябва да обещая, че кръка и повече няма да стъпи в доктор Лонг. Не може да направи такова обещание. И тя от него някакви си така пое сили, сила и вика, няма да направя такова обещание. И като каза, няма да направя такова обещание, както си говорихме, почва да пита. Мъжът извика бърза помощ. Тръгнаха, живеят, мисля, че на 14-ти, да не сгрешам, а там 13-ти, 14-ти етаж, Младост 84-ти блок. И отидахме на асансьора да слизаме надолу, праз! Асансьора спре. И аз им казвам, вие разбирате ли каква е Божията воля? Не я карайте сега в Пирогов. Оттам ще изкарате мъртъв. Не отивайте в Пирогов. Не, ще отидем. Отидаха по стълбите, качиха се, отгоре минаха през покрива на другия вход и през другия вход, той и аз минах отгоре по покрива. Слезнахме долу. Сестра идва при мен. Трябвало да направи някакво обещание. Ми каза, ама не може ли? Защо да не може, бе? Защо да не може? Няма да стъпа повече в доктор Лонг край. Отиде по толкова църкви има и София. Не може да го направи. Закараха я в Пирогов. И аз се моля цяла нощ за нея. И в 5 часа сутринта погледна часовник. И изведнъж, както я гледам, тя стана на такава гипсова фигура. Обадих се на другия ден на Пламен и той каза, 5 часа сутринта е починал. Но има нещо друго. Тя се обадила от Пирогов се обадила на една пастирска жена в Пенесятната църква и я попитала, Петър Велев има за мене такова и такова откровение, да го послушам ли?
и пастирската жена и отговорила: не го слушай, Петър Велев е фалшив пророк. Не го слушай! И сутринта е издъхнал. След два дена или след три дена, не знам колко, погребават павлина. И в момента, в който я пускат в гроба, тази пастирка, дето я дала този съвет, е паднала и е умрял. Момента, когато са я спускали в гроб. Внимавайте какви съвети давате на хората. Не е безобидно да кажеш, ако беше казала, нали, обещавам, обещавам, веднага Господ щеше да изцели. Но той иска да си спазва неговото слово, така както е казал, така както е даден, без поправки, без отнемане и без притурки и прибавяне. Защото Библията завършва, знаете как, айде да го прочетеме, как завършва Библията. И ако някой отнеме нещо от думите на книгата, на това пророчество, Бог ще отнеме дела му от книгите на живота и от светия град на написаното в тая книга. И аз свидетелствам всеки му, който слуша пророческите думи на тая книга, ако някой прибави нещо към тях, нему Бог ще наложи поразите, за които е написано в тая книга. И ако някой отнеме нещо от думите на книгата на това пророчество, Бог ще отнеме делата му от книгата на живота и от светия град и от написаното в тая книга. Колко много проповедници отнемат от тая книга и казват, т.е. се отнасяло за едно време. Дарбите се за едно време. Сега няма нужда от дарби. Сега няма нужда от изцелителни дарби, защото си имаме медицина. Медицината е закъсала толкова сега с тия си чудат. Сега имало нови, не знам, чухте ли, нови щамове, грипове, които били много опасни. И те идвали сега и било страшна работа и, нали, специалистите са се побъркали какво да правят. От ужас. От ужас. А този митрополит Йоан каза сега, много хора се разболяват и от страх от този грип. Мнозина се разболяват и от страх. Но не сме се разболели аз от страх, защото ти души гърлото, кашляш, кихаш и така нататък. И симптомите на тия болести идват. Има ли нужда от изцелите? Ама има, разбира се. Медицината не е против. Медицината не е против. Но Държавна сигурност е против. На мен ми казаха, че ми са ме приготвили 7 години затвор. Викам, за какво? Практикуваш професия без разрешение. Ти не си доктор. Ти нямаш право да лекуваш хората. Дори да си завършил медицина, вика, в България или в чужбина, ако не си назначен от Министерство на здравеопазването за лекар, нямаш право да лекуваш болните. Ще те натикаме в затвора. Това е българското законодателство. Това ми го казва майор Николов. Дори да си завършил медицина, нямаш право да лекуваш болните. Кой си ти, бе? Как си лекуваш болните? Откъде накъде? Работата, викам, господин майоре, е в това, че аз не ги лекувам, бе. А кой ги лекува? Ма викам, Бог ги лекува. Какъв Бог, бе? То нема Бог, бе. Е, как да нема? Кой ги лекува тога? Кой излекува? Тия хора, там той ме извика заради Цветанка Харизанова. Кой излекува Цветанка Харизанова? Кой излекува? Ма ти си екстрасенс, вика, ти си някакъв там
магьосник, вие ги лекуваш. Но не съм аз, бе. Не съм аз. Бог ги лекува. Ето апостол Петър какво казва на народа. Какво се взирате в нас? Като че ли от наше благочестие или от наша сила е станал той да ходи. Исуса Христа Назарянин, на когото вие убихте, вие размахте тогава, когато Пилат беше решил да го пусне, а вие поискахте да бъде размат и да бъде убит. И така имайте предвид, че когато стават такива изцерени, кога Петър Велев ме изцери, може да си има проблеми с ДАНС. Нали, сега не е държавна сигурност, но е ДАНС. А какво е ДАНС? Дирекция, какво беше? Държавна агенция. Държавна агенция. Държавна агенция за държавна сигурност. Също. Същото. Също, само сменено е име. Така че, не казвайте Петър Велев ме изцери. Не мога да изцерявам. Не мога, много хора са ми казвали. Една сестра, пътувам с рейса и там некъде беше към към НДК-то, някакъв автобус съм пътувал и тя ме видял пред ви. Брат Петре, брат Петре, ти ли си аз съм? Ей, ти цери! А вика дъщеря ми от рак и целият рей се обърне да види кой е този ти царя от рак. Викам, сестро, ако аз съм и царил дъщеря ти от рак, толкова и ще е и царен. Е, даде, даде, ама чрез тебе. Ама не и чрез мене, бе, сестро. Абе, чрез Святия Дух, бе. Бог е изцелил дъщеря ти чрез Святия Дух. И минаха години и пак я срещнах, тя от Перник. Какво стана, бе? Жива ли е дъщеря ти? Абе, жива е, вика, обаче жалко. Защо? Защото, вика, напусна църквата, вика, и стана магиосница, стана такава екстрасенс и след това почнава земля и с магии. Колко е страшно това. Припомни си, що е Бог сторил и тя е забравила, че е била болна от рак. И утре се върне рака и ще питат, ами защо, откъде, защо стана така. Затова и целувайте Бог. Вкусил ли си от Божията милост, помни, що е теб сторил. И така ще видиш колко благ към теб е бил. Добре, сега ще се молиме, освен тая нужда, пак ще се молиме, моля ви се, давате бележки, говорете, ама не ги, гаделичките хората, кажете им директно, директно. На мен за това ми харесва Димчо, защото като отича ми при някой болен, и болният почва да се хвали колко е духовен. Ходихме при... Аз съм кръстен на Святия Дух, аз това, аз онова. И той, чакай, чакай сега, не бързай тия работа. И аз сега ми кажи ти, питам те пред Божието името. Ако излъжиш, ще умреш и отидеш в ада. Ти изневерявал ли си на мъж? Ами да, изневерявал съм. А, така ли? А, аборти прави? Ами да, имам и аборти. Ами това прави ли? Ами и това прави. Един пастир искаше да го арестува, извинявайте. И той нещо почна да се перчи, пастира срещу мен и той Димчо вика, чакай да попитам нещо. Това прави ли стои? Ти нямаш право да ме питаш. А това прави ли? Нямаш право да ме питаш. А това нямаш право, той вика. Моквай, ще извикам полицията да те арестува. Викам, чакай бе, как ще викаш полиция? Ти защо си ни извикал ние? Да се молим за това момче. А сега ще викаш полиция да не арестуват. А викам пастир си. Ма викам на Димчо, моквай. И той млъка, вика, добре, че ми каза да млъква. Моквай, нема да се разбере с него. Нема да се разбере. Защо? Защото си крият греховете. Крият се греховете, като закъсат... И то са содомски грехове. Олеле! Брат Петре, и то са содомски грехове. Содомски грехове. И то са содомски грехове. Нали? Не искам
да ме разберете криво, но от Македония доде един евангелски 50-тен пастир. Не го познавам. Ни го знам, ни го познавам. От Македония. Вика, идвам от Македония, специално при теб. Искам да изповядам един грех. Аз съм вършил гнусни содомски грехове. Пастирът го каза пред мен. Вика, ми изповядваш ги и Господ ти прощава. Защо? Защото апостол Павел пише, некъде такива бехте всички вие. Как ги нарича там? Скотоложници, мъжеложници, не знам какви, но се очистихте, но се осветихте, но се осветихте. Изповядаш ли греховете? Аз ще се моля сега, братко, за тебе. Отивай си в Македония, продължавай да служиш. Но вика, тявола ме преследва, вика, ти си вършен тия гнусоти, къде си тръгнал към вон? Не бой се, вършил си ги, но Господ те измива сега. Намерил си сили да дойдеш и да ги изповядаш. Не те осъжда. Съблазнил те, излъгал те дявол. Но оние, които говорят, много ви моля, защото говорите без да знаят някои хора и ще отговарят. Когато някой говори, нали, аз ви казвам директно, на мене са идвали при мен от 50-та църква, от други църкви, от Баптистката църква. И са говорили против Иван Зарев, че Иван Зарев е бил обратен. Викам, ти видя ли? Не съм видял. Защо го говориш? Защо го говориш? Ма защото еди кой си каза, ама това са клевети на хората от Държавна сигурност. Къде си тръгнал да ги разнасяш тези гнусоти? Знаеш ли какво става с тебе си? Ще ти се лепне той, ако той е вършил наистина такъв грех и ти го осъждаш, сега Бог ще те осъди за този грех. Е да, ама аз не съм. Ма ти кой си да съдиш чужди слуги? Това са клевети, това са лъжи, за да може да оплюят свещениците, да оплюят пастирите. И сега, скоро или като беше един свещеник дома, имали са някои съвещани и въпросът е сега какво да правят с тия обратници. Няма време. Какво да правят? И стават и им падат, и какво да правим? Те са душички, те са човеци, трябва да и ние да им прощаваме, трябва ли да ги жениме, ама как ще ги жените, бе, обратни, бе? Как ще жените мъж с мъж и жена с жена, бе? И той се смее и вика, е го свещеник, вика ми, какво да ги правим? Ама как, какво да ги правите, бе? Има Божие Слово. Содомски грехове. Поради тия содомски грехове, Содом и Гомор беше изгорен. Искате и София ли да изгорят? Извинявайте, нали, не искам да ме разберете криво. Никак не одобрявам поведението на Путин тук в тази война. Не съм съгласен с нищо от тази война, но с едно съм съгласен с него. Той забрани гей парадите в Съветския, в Русия. Никакви гей паради из Русия. Какво е това гей парад? Содом, Содомия. Извинявайте, пак се облекват. Бог да ги помилва. Добре, ще се молиме, ето тук нуждите. Сега, извинявайте, не ме обвинявайте, че проповядвам, рекламирам Путин или някой друг. Не одобрявам тази война, това е безумие. Това, което каза Горбачов. Спрете това безумие. И наскоро след това си отиде Горбачов. Дали поради тая причина, не знам. Може да се му помогне. Може и поради тази. Спрете това безумие, бе. Да се избивате, братя, бе. Да се избивате. Утре, не знам дали знаете, българското правителство направи разоръжаване, и българските танкове ги подариха на Македония. Подарък на Македония. И аз си мисля, абе имат ли акъл тия наши управници?
Абе утре тия танкове ще ги насочат срещу България. Абе имате ли управници и акъл, бе? И така, да се молиме да спре войната в Украина. Да спре войната в Израел. Да се молиме за Израел. Сега, искам да кажа нещо, което научих. Малко преди да стане катастрофалното земетресение в източен Анадол и в западна Сирия, където аз вярвам на това откровение, че са загинали 100 000 души, макар в Турция така, че са 69. Но Господ каза, че са загинали 100 000. Малко преди да стане това земетресение, на площада в този унищожен град са разстреляли 14 души християни и целият град излезнал и е крещял. Смърт на християните! Смърт на християните! И какво стана? Тия дето са викали смърт, си отидат. Не знам дали видяхте още нещо. Още нещо по телевизията. Един депутат от Народното събрание, на Турското народно събрание, излезна на катедрата, започна да говори и каза: Аллах е приготвил, Аллах ще излее гнева си върху Израел. И падна от до там до катедрата. Дали, видех го там по телевизията, го дадаха, един демократ нагоре пана, те го фанаха, изнесаха го и казаха: закарали са го в болницата и в болницата е умрял. Аллах е приготвил изливане на гнева си върху Израел и падна и умре. Какво означава това? Ами гнева на Аллах се изсипа на главата. Изсипа се на главата. Не може да кълнем и да проклинаме синовете на Авраам, Исак и Яков. Който ви прокълне, проклет ще бъде. Който ви благослови, благословен ще бъде. И затова ние християните казваме: благословени да са потомците на Исак, на Авраам, на Исак, на Яков, на патриарците, на Йосиф. Благословени да са. И Бог да ги благослови и да ги опази. И да ги опази, и ще ги опази. Защо? Защото им е обещал. Защото им е обещал. Така че нека да се опомнят и да се замислят и това да си го снимат и да го пуснат по турската телевизия, да го видят. Той, дето е гърмел, че Аллах ще изсипе главата, това гнева си на Йерусалим. И уния пък, дето са ги разстреляли публично, 14 души са ги разстреляли публично и всички са крещели. Смърт на Израел, смърт на християните, смърт на християните. Не са виновни. Защо? Защото така са ги възпитали, така са ги научили. А Корана е писано. Аз казах за тия брошурки, ама те избират от Корана такива стихове, където да си ги нагласат как им харесат. В Корана е записано: кой е Иса? Иса е сина на Мариам. Той е пратеник, месията на Аллах. Още пише за него. И ще дойде Иса и ще бъде съдял над живи и мъртви. Корана го пише. Иса ще бъде съдята на живи и мъртви. Защо не го пише това, като вадите стихове от Корана, които не ви харесват? Аз не ви казвам да четете Корана. На мене Господ ви каза, аз започна да го чета на времето и казва: изхвърли го от къщата. Не го чети. Не чети, защото без да се усетиш, ще ти вкара дявол на някой. И така, обичайте мюсюлманите, обичайте турците, обичайте арабите, обичайте ги
защото аз ги мразех. Беха ми учили от дете, турците, турците, турците. Като станаха войната, мразех арабите. Отидах, 4-5 месеца бех в Египет. Обикнах ги, защото там има 8 милиона, 9 милиона, сега са може би и 10 милиона наши брати и сестри християни. И Майер, един такъв арабин от Кайро, Мургъв, е покани на гости в техния дом, на цветница. На масата имаше голям клон, палм от палма, клон на цветница. И семейството празнува цветница. Християни. Християни, араби, ама християни. И ние ги мразим. Не може да ги мразим. Християните трябва да ги обичаме. Тая жестокост и епископ ли е, аз го произвеждам, митрополит, по-добре, и он каза, тая омраза, която е между хората, това не е от Бога. Прегледайте живота си, огледайте живота си. Не е случайно тая епидемия, не е случайна. Бог я допуска, за да се замислиме къде пътуваме. Къде пътуваме, като лежиме болни, ще се замислим. Иначе улисани, изведнъж ще паднем и ще се будиме в ада. Добре, да се изправиме и да се молим. Може ли само да кажа нещо? Кажи, Панчо, но да не бъдеш като мен словохотлив. Има едно предложение преди Панчо да се... Брат Божидар дойде от Гърция и казва, в Гърция има страхотна дисциплина в евангелските църкви. Всички жени и малките момиченца са с кърпи на главите. Пред всеки стол в църквата има такава възглавничка. И когато застанат на молитва, цялата църква е на колене. Освен това, дали аз ви го казвам, така беше едно време тук, от едната страна са жените, от другата страна са мъжете. Така беше в Пачокиро, в Зъбчето, така беше в Конгрешанската църква, така беше по всички църкви. Жените от тая страна, мъжете от другата страна. Така в църквата. Нали? Аз съм влизал в джамията в Кайро. Там е по-различно. Там мъжете са отпред, мъжете са отпред, жените са отзад. Като бех в Самокур в Божия църква, там ми направи впечатление, че мъжете са отпред, жените отзад. Им казах да излезат напред да се молим и за тях. Излезнаха първата редица, беха мъже, а втората жени. И аз казах на мъжите, абе, какви кавалери сте вие, бе, дайте да се молим за жените ви, па после за вас. Тук е така, мъжете са напред. При тях мъжете са напред. Но аз не искам това да го веждаме тук, нали? Отпред мъжете, отзад жените. Но ако желаете, вие ако желаете, добре, от едната страна да са жените, от другата да са мъжете. Има си и значение. Има значение. Добре, казвай, Панчо, ти си. Значи, аз на 27 декември бях в Истанбул по повод възпоменанието на смъртта на Свети Стефан в българския храм Свети Стефан. И два пъти, преди да заминеме, може би в рамките на месец-два, имаше земетресение в Истанбул. И какво чудо се случи? Ние си тръгваме от Истанбул. И вече сме се прибрали в София и пред нощта в Истанбул стана земетресение. Това беше, мисля, че на 29 декември. Значи напоследък виждам
В Истанбул има няколко пъти значими земетресения. Но ще ви кажа за един случай. Значи, когато е станал големия трус, в едно семейство, в един блок, имат папагал и жената е бременна. И те спят. Обаче папагала, нали знаете, че птиците усещат земетресения и други неща. И папагала се разпърква, почва да пищи, да кряка. Те се събуждат. Мъжът грабва жената, мисля, че малко дете е имало, изкарва ги от блока и след това става земетресението, блока пада и всичко живо загива, те остават. Който е за спасение, Бог ще намери начин да го спаси. Нали, те казаха и за един случай, където един човек се прибира от работа и става земетресение, той е облечен. На първия етаж живеят, той грабва жена си и я изсвърля през прозорец. Жена му била бременна. И тича, отиват малко настрани, блока се срива и всички загиват. Който ще бъде избавен, Бог ще намери начин да го избави. Брат Петър разказа за един случай за една наша сестра, когато е било Врачанското земетресение в Свищов. Когато една сестричка е жена, която не е била вярваща, е извикала една сестричка от блока. Да се разходят. Да. Сестричката от блока излиза. Онази светската жена остава и загива, а сестрата излиза и се спасява. В Свищов, онзи Бог, който пада. Така. Има хора, които не могат да стоят прави достатъчно. Може да си седнат. Може да седите, да наведете глава. Но ако може да стоите, е по-добре. Ще прочета само тези, които са с по-сериозни проблеми. Другите ще ги издигнем така. Добре е да ги поменаваме всички, защото хората се насърчават. Като чуят в Америка, в Канада, че се молим за тях, те се радват, че са заедно с нас. Другото, което ви предупреждавам, другата Али събота, ако ще Господ, ако сме живи и здрави, ще бъде отслужена Господна трапеза, да се подготвим. Това, което трябва да направим е най-малко това, което Господ ми е казал, да измият телата си с чиста вода. Когато Аарон и синовете му трябваше да излезат за да служат, Моисей измиваше краката им до колената и ръцете им до лактите. Моисей измиваше и той ги обличаше с ново чисто пельо. Така и ние, когато заставаме пред чашата и пред хляба, да поне да измиеме телата си предния ден или същия ден, сутринта с чиста вода. Добре, да се молим. Господи, благодариме Ти, че Ти си същия вчера, днеска и вовеки. Благодариме Ти, Господи, и за тия песни, с които ни приканваш да си спомниме всичко, що си сторил в нашия живот. По-често да си спомняме за Твоите милости. И сега ние Те молиме, Господи, да покажеш милост към нас, да покажеш милост към тия хора, за които ще се помолиме и които са в тия списъци. И сега Те молиме, Душе Святи, да дойдеш между нас, да слезнеш с Твоя огън. Този огън, който гореше на Петдесетница, този огън, който гореше в тялото на Димитър Шишков и беше изцерен по чуден начин. Този огън, който изцери просека пред Красните врати в Йерусалим, този огън, който изцери тази сестра,
болена ливада и тя скачаше по пътеката. Същия този огън да дойде сега между нас. И те молиме с този огън да минеш от глава на глава, от сърце на сърце и да минеш от темето на главите ни до пръстите на ръцете и краката ни и да ни цариш от всяка болест и от всяка немощ. Молиме те, Господи Исусе Христе, с Твоя дух да ни обгърнеш, да ни изпълниш, да влезнеш в сърцата ни, да те носиме, да се радваме и да живееме с Тебе и в Тебе. Молиме Те и царявай Душе Святи в името на Господ Исус Христос и премахвай главоболия. И царявай очи. И царявай уши. И царявай гърла. И царявай синозите. И царявай уши. И царявай стави. Изцерявай кости, изцерявай сърца, изцерявай бели дробове, премахвай бронхите, изцерявай язви, изцерявай гастрите, изцерявай бъбреци, изцерявай генитали, изцерявай кожни заболявания, изцерявай диабет, премахвай диабет. Амин. Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, развързвай и освобождавай насилваните от дявола. Молиме Те за Кристина, Господи. Моля Те за това момиче. Развържи и освободи я, Господи. Напълно я развържи от този нечестивец, който измъчва и мъчи и майка и Господи. Влез в този дом с Твоя огън. Очисти, освети този дом и изцери, Христи Господи, да се радваме на нейното изцерение. Развържи и други, които са насилвани от дявола. Молиме Ти за пълно изцерение на брат Панталей, краката му и моите крака. Господи, и ако други има с болни крака, сестра Верка и изцери, други сестри, които са болни, изцерявай и благославяй, Господи, помилвай ги, благослови ги и цари ги. Амин. Амин. Молиме Те, Господи, за Мариан от Търново. Амин. И цари го напълно, милост за Владимир, за Кирил, за Петя, за Иванка и Радим Гърция, за Павел и Теодора, за Кристина и Емилия, за Теменюшка и Николай. Молиме Те за сестра Хилда и брат Йосиф, изцери го, лявата ръка, лявото око, левия крак, да се раздвижат, Господи, и да се прослави името Ти. Благослови майка и Зелма. Молиме Те за Иво, освободи го на страцетска от алкохола. Развържи го, Господи. Молиме Те за Неделин, освободи го, той нечестивец. Молиме Те за Ели от Герман. Молиме Те за Бойка Колева и цари бъбреците и гениталите. Молиме Те за Красимира, освободи от алкохола и от цигарите. Молиме Те за Милена от Казанлък. Благодариме Ти, че си освободил от страховете. Милост за сестра Любомила. Милост за Петко, Снежанка и Онита. Милост за Петрана от Стара Загора. Милост за Калинка. Милост за Анелия, дух на страх. Милост за Гергин. Милост и за Герган, развържи краката му. Милост за Александра. Милост за Виолета, Господи, освободи от хазарта и от дрогата. Милост за Даниел. Чупен, шести, изпукан, седми, пречлен. Господи, смени се на това младо момче. Милост, Господи, за Слав, за Димитър, за Катерина от Сливен, милост за внуците им, милост за Елена от Сливен и за целия дом и род, за сестра Елена от Сливен, Господи, благослови целия дом и род. Амин. Милост, Господи, за брат Иван от Мрамор, за сестра Гинка, Димитър и Божидар, за Никола, за Кичка, за Русица,
Иоанна и Ангел, за Юлия от Плевен, за сестра Верка, за Маргарита от Плевен, за Петка и дъщеря и от Добрич, и свещеник Мариан, милост за сестра Здравка, слух, зрени и кръста, милост за Цецка, Васил, Иво, Цветелина, милост за сестра Ваня, милост за Динчо, Гергана, Неделин. Господи, благодарим ти за Красимир, че си е намерил квартира и нова работа. Моля те за Норчето, Тошко, Снежана, Мариела и децата й. Молим те за Илия, за спасение. Молим те за Петко, синове, снаха и внуци. Милост за Невена, милост за Георги, Теменушка, Петер, Алица, Павел, съпругата му, детенцето им. Милост за Иванка, за Йоана и Кирил. Милост за Ценка, Емил и децата и внуците. Милост за Пламен, Нева, Мартин, Тела, Елиса, Димитър, Емануил, Християн. Милост за Мария, Зарко, Емилия и Радослав. Милост за Мария, Надежда, Ивана, Лили от Пещера. Милост за Елена и тримата и синове. Милост за Методи, майка му, баща му и сестра му. Милост за Светлин, за дома, чадата и родителите и сина му Божидар, направена му операция от апандесит, да няма никакви проблеми. Милост за сестра Бойка, дъщерите, зетовите и внуците. Милост за брат Тодор и дъщерите му. Брат Митко от Чинтулово е получил инсулт. Милост, помилвай го. И целият този списък от около 300 души, ние те молим, помени ги в Твоето небесно царство. Господи, запиши ги в книгата на живота и заповядвай на ангелите да изпълнат волята Ти. Молим Ти за този човек, който е от 29 дни, Николай. В кома, Господи, смили се, събуди го и върни го на неговите роднини. И сега желаеме да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Светът живел, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един осъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святаго и делът на мир и стана човек и бе разпна за нас при Божия благодата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден по Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Бога, Господа, животворящи, който Отца и Слава, когото се покланяме и ти славяме на разум Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска.
изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Издигам тези дрехи, Господи, пред Тебе. Моля Те, със силата на Святия Дух да бъдат пронизани и осветени. Освети ги, Господи, освети тези дрехи и когато бъдат поставени върху телата на болните, в името на Отца и Сина и Святия Дух ви заповядваме всички болести, зли и нечисти духове. Напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин. Може да седнете и ако има откровение, казвайте. Почина леля ми и там отишли роднини на мъжа и в съвета. И аз носа една, той е толково лихче, на което пише Димитър Стоянов Мачканов, осиновява Петър Иванов Цветанов с непълно осиновяване. Непълно осиновяване означава, че аз ставам наследник, а запазвам наследството и на баща ми. Запазвам името и наследството от баща ми и ставам наследник и на Войчо. Има такъв. Но по време на комунизма това непълно осиновяване са го премахнали. Та няма такова. Непълно или пълно или нищо. И сега, когато трябваше аз да стана наследник там, нали, срещу мен и вика, ти нямаш право на баща ти, ти си осиновен от Димитър Мачканов, нямаш право на нивите на бащата. Обаче кмета ми беше приятел и казва, познаваш ли подписа на бащата? Как да не го познам? Ела, вика с мен. Отидахме в една стая, накъсани един клуб, накъсани документите за наследници. И аз почнах да рова и викам, ето го, това е подписа на баща. Обаче само подписа. И тук е така, нали, нема ги лимите нагоре. И почваме да търсиме как ще се съвпадне това пък и намерихме, всичко намерихме. Отиваме с него при чиновничките там и той вика, издай му на Петър Велев тия документи, че е наследник на Иван Цветанов Велев. Нема да му издам. Абе, чуваш ли какво ти говоря? Нема да му издам. И той се зна, пропъде от там, цена написа ми и даде документи, че съм от теб. Аз обаче ги прехвърлих до една всички ниви на сестра. Мене не ми трябва тия ниви. След това отиваме за Буйчови, те са наредили там да, наследниците на Буйчови. Тя друга пък тая там беше на... И викам, я виж това, има ли някаква стойност? Това нещо там. О, ами ти си наследник на баба Ана, викам. И уния из вратата и си замина какво. Обаче се озлобиха и започнаха срещу нас война. Война, в която взимаха къщата на сестра ми. Обаче, за съжаление, казвам го, за да внимават хората. Не пипай наследството на вдовицата и на сирачето. И когато изкарвахме багажа от къщата, един комунист, комунист е, а ти не знам дали е вярваш, но комунист, знам, че е след на партията. Къде бе, какво правите бе? Ами изнасаме си багаж. Защо бе? Ами защото ни се маха къща. Бе, кой бе? Ами еди кои си. Ама как можаха да вземат къщата на вдовицата и на сираците бе? Господ да ги убие! Стой! Не дай да кълнеш! Как няма да кълна, бе? Тия, които вземаха къщата на сестра ми, загинаха децата им. Три са наследниците и тримата загубиха синовете. Боли ми за тия момчета и си мислят хората и те казват, вие сте ни клели. Не сме ви клели, но не пипайте
имота на вдовиците. Не пипайте имота на сираците. Не пипайте, не правете такива далавери. Аз съм свидетели за това го казвам. Стоянчо, Никола, Банко, другия Никола. Тия младежи си отидаха поради алчността на родителите им. Поради алчността на родителите им. И са наредили на гробищата, легнали един до друг, майките им и реват и викат: защо, защо, защо? И аз минавам, беше, носех нещо там, рамката там на гроба на баща ми нещо оправих. И една жена извика силно: Пешо, кой взема къщата на сестра ти, бе? За да ти чуят тия, дето викат защо. Защо? Нормални са тия хора. За една къща загинаха им синовете. Не сме ги клели, обаче Господ, не пипай, не пипай нивата на вдовицата, не пипай нивата на сирачето, не пипай, не пипай. Жал ми е, те ме обичаха, тия момчета ме уважаваха. Батко Пепо ми, батко Пешо, батко Пепо, тичаха, помагаха ми. И тия деца загинаха заради алчността на майките им и на бащите. Казвай, брати. Ако ми решиш да се помоля. Да. Да се помоля. А, помоли се. Наведете глави, брат Христо, да се помоли за него, по неговия списък. Отче Свети и праведни, в името на Господ Исус Христос те молим по милост да ни подариш управници, които да имат страх от Господа, милост към сиромасите и да управляват с мъдрост, правда, милост и страх Божий от небето, които да говорят истината, да вършат Твоята правда тук на земята и да раздават правосъдие със справедливост, истина, милосърдие и страх Божий от най-малкия до най-големия, винаги, насякъде, сега и до века. Амин. Отче Свети и праведни, в името на Господ Исус Христос те молим, спри войната в Украина. Амин. Мир над Украина, мир над, амин. Мир над Израел. Амин. Мир над Ерусалим. Амин. Мир над Армения. Мир, амин. Над Ереван. Мир над Румъния. Мир над Букурещ. Мир над Сърбия. Мир над Белград. Мир над Македония. Мир над Скопие. Мир над Гърция. Мир над Атина. Амин. Мир над Турция. Мир над Истанбул. Амин. Мир ви давам. Моят мир ви давам. Аз не давам както се дава. Да се не смущава сърцето ви, нито да се бои. Милост Господи пак за България. Милост Господи за нашите страдащи брати и сестри. За тези, които не могат да посещават молитвени събрани църкви. Милост за сестра Елена Петрова от София. Милост за сестра Павлина от Ботевград. Милост за сестрата от София, която не иска да се спомена името й. Милост още един път за сестра Хилда. Братия също така, майка и самата нея. За всички тия, за освобождение, здраве, сили и спасение на домовете ни. Милост за съседи Димитър страдащ. Милост за брат Петко, майка му, сестра му страдащи. Милост за брат Петър Сакъров, той и майка му страдащи. Милост за брат Ради, майка му, те беха споменати. Милост за сестра Маргаритка от Люлин с много болести, за освобождение, изцеление, сили и спасение на домовете. Милост за брат Александър Горно Ряховец, за мир, здраве и защита в работата. Амин. Милост за сестра Виолета, за нейното семейство. Милост за брат Коста, работа и дом. Милост за сестра Галина, дом и семейство. И всичко това просим и молим в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Амин. Ако има някое видение, откровение, да бъде изповядано. Исках да кажа общи видения, както казах миналия път, ще казвам виденията за църквата, а има няколко лично за хора, които могат да дойдат да ме попитат, че им кажа. Така, за дрехите. Значи виждам един патриарх, който държи дрехите в дясната си ръка и се моли. Освен това, искам да изповядам един грях. Значи виждате, че тук аз записвам и се занимаваме с записите. Един брат прави видеото, аз правя записите. И вече доста години го правим. Обаче аз така не се допитах в началото до брат Иво и до други, които се занимаваха с тези записи. И така малко на, как да кажа, немърливо или поради незнание,
направих повреди върху записващите устройства. И в един хубав момент ми се каза: възстанови щетите. И аз наистина възстанових щетите и сега се чувствам голяма лекота. Но искам да кажа нещо, че макар моята глупост, съжалявам за което, много съжалявам, но пък сега се научих да го правя чудесно, записите сега стават по-хубави, има по-хубави машини, има ремонтирани машини, има няколко машини и се правят повече записи и записите върват, има архива, има записи, които отиват и се съединяват с видеото и нещата се подобриха. Значи, въпреки че направих грях, за който много съжалявам, нещата се подобриха. Така че благодаря на Бога. И само две изречения. Три. Имаше преди години един свръхзвуков самолет Конкорд, който падна на парижското летище Орли. И защо падна самолета? Самолета беше абсолютно технически изправен. Оказва се, че от предишния самолет, който е излетял, е паднало парче на пистата. И това парче, Конкорд минава с гумата си, през парчето удря резервуара, резервуара се възпламенява и Конкорд пада. Няма никаква техническа неизправност, а вижте какъв инцидент става. И 114 души загинаха. Така че да винаги да внимаваме какво правиме, къде се качваме, дали сме се помолили. Аз ще го повторя, но при двете ми пътувания в Израел, такава сигурност в летене с самолет не съм имал никога. Толкова години съм пътувал с самолети. При отиването ми, на отиване и на връщане при първата екскурзия и на отиване, на връщане, тия самолети изобщо не трепнаха. Така че много благодаря на Бога. Бог да ви благослови. Ами, добре, друг някой има ли да каже нещо? Нали, разбираме се, да. И малко за реда. За реда. Реда. Не бива да се идва много рано тук, правят ми забележка. Да не идваме преди 4 без 20, без 15. Да. Някои са идвали към 3 часа. О. Към 3, 20, 3 и половина, не бива. Много към 3 часа. И въобще трябва много внимателни да бъдем към това място. Некой може да дойде по-рано, ако от провинцията. Но въпреки това, да стои отвънка, нали, в колата си, ако идва от провинцията и тук да идва 4 без 15, без 20. Но има и такъв случай, че някой път идват хора болни, които искат да дойдат в 3:30 да се молим преди това. Ние обаче ни с Димчо се ни правят. Отидахме тук на бариерата. Бариерата е спустата, не може да влезем. Човека, който е на бариерата, е отишъл некъде да си взима вода, нещо и ние седиме. И беше дошла тук, тя е тук, може би тази сестра да се помолиме за нея. Тя ще се помолиме. И тя е дошла, може би, 3:30 и е седала вънка да бръде на пейката. Също и Теменушка е дошла по-рано, 3:30. Така че, горе-долу, да идваме тук 4 без 10, без 15, докато се събереме, без 20, нали, от 3 часа, цял час. Добре, кажи, Лора. Ами да прослава Бога, значи... Ела по-близо, че не чувам. Ами слава на Бога, всички изпити до сега ги взехме и съм се явила и даже миналата седмица, като трябваше да пътувам до блока, много бързо ставаше, даже бях закъсняла леко и стигнах преди часа даже, слава Бога. Колко минути е пътуван? Към 45 един час, а тогава стигнах за 15 на минутки. Да. Слава на Бога. И да изповядам, че с майка ми се скарахме, после я удрях.
Добре. Еми, и Бог да ми прости. Амин. Еми, некои идват от Герман, други идват от Лозен. Все пак трябва да имаме преди тук да не... Хората се опасяват. Разберете ме, че може да се мъкнат тук хора, които да дойдат един час по-рано, които да не са от нас, които да са други човеки, които да направят някои поразия или нещо, да направят някаква пакост. Нали, когато сме си, ние се познаваме. Но ако идва някой непознат човек, трябва да сме бдителни, да сме внимателни. На вратата, до вратата, на моя вход пише: затваряйте плътно вратата, внимавайте. Отново направиха опит на седми етаж за грабителство. Крадците са уловени. На пети етаж срещу мене им вземаха, ограбиха ги, хората отидаха до банката и стегнили 30 000 лева и двамата възрастни хора на моя възраст, моя таш Петър и жена му, отиват до пазара, остават парите, отиват до пазара, връщат се, апартамента разбит, вратите разбити и 30 000 ги няма. Разбирате ли какво става в България? Как разбраха тия крадци? Откъде получиха информация? Господ да ни е на помощ. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъдат с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи. Следващата неделя. Господна.